Какво става, хора? Днеска ще поразцъкаме малко Дейтайланд, там където спряхме. И ще видим сега в тази врата какво ще има. Ничего себе! Жив! Така. Я Джеймс. Меня не знаю. Теперь мы хотим восстановить работу. Да. Тази, значи, е последната мисия, която трябва да изпълняваме. Добре. Да. Так что, Ще изпълним и сигурно ще трябва да се местим в друго място, не знам. Тук какво трябва да правя? Взема това. И къде да го засъмна? 300 и... Ще си направим. куда же я делаю това? Ще карам пак с моят прошляк. Защото него си го обичам. Няма да го забравя. Колко зомбите сме блъскали с него. С малко да се блъснат. Ето пак. Знам, че те обичам. И така да видим сега. Тук има доста зомбите. Някой път някой зомби излезе направо ме стрес. Бърква. Направо цъкам ескейпа на играта и играх после. Защо пък се връщаме тук? Не знам. Кой спрям така? При този главно... Как беше това? Сега ще го видите. Пока что мы в безопасности, но предстоит еще многое сделать. Придумали? Класс! 50. Причес. Защото не останаха други мисли. Даже Окей. рация. У нас подходят к концу запасы еды и воды. Да, тази последната трябва. Прошу, принес. На консерва ли трябва да дам? И всякакво. Трябва да правим се. Тук няма. What? Добре, какво трябва да правя? Я пак да видим мислите. Ще сме главните, къде трябва да ходя? Защо никой не казва? Намерете Меги. Открийте с Меги. Не знам какво тук се обърка, но... Добре, че да гледаме. Ето, виждете. Иска 3 консерви. Добре. Разбрал. Сега ще ги имаш това. Това не всъщност това не ми трябва. Трябва да отбарча. Виж какво става. И там, че там има доста веднага. И това танка излизате. Пългията. Трябва да запътя. Нещата. Тук от началото, като знаех, като се качвах на гол, беше много. Какво стига излята? Направо... Гията. Направо...
Бързо. Ай, как ми повисено оръжието. Тук има доста. И здравейте се. Това е едно от моите магически работи, които мога да използвам от точно това. Не! Ето тук са мираците. Това е за ярост. Това е за бой. Това е за повече кръв. Кои съм да си мога да включвам. Това е за дето слагам вътре оръжието. Това пак ми увеличава ръкопашна десница. Той ми дава възстановявам 15% за минута или такова. Не разбирам да се руски. Така да намерим тъкмо сервер. Една. Если меня кто-то слышит, я запер в пункте службы спасения на берегу. Вокруг зараженные. Они пытаются пробраться внутрь. Мне нужна помощь. Това са голямите икри. Два. О, умрях. Не, защо? Как ще умра? Силната вълна. Трябва да отида по-назад, бе. Който сключ. Сега и оръжието ми го няма. Къде има спане? Насам. Добре, не. Тос пак не умря. Там ми оръжието. Какво? Пак е направено кръв. Бидеят се набили на черно манго. Няма друго тук. Ой, той може да ме отчука. Добре, ще измислим. Някой си забрал от мене. Добре, и сега става яко. Значи, какво? Дадим тия път дали сме отдали. Направо му резнах зъбка. Няма бръкно сърно. Там дали ще има някъде. Какво дърво изглежда? Но, какво ще има не си? Не взема нищо. Добре. Само деца прецакват деталите. Съм някакъв тъпък концерт. И това е този клип от мене. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се. И ще има още такива клипове. И това от мене. И